За мега яки игри на ниски цени посетете сайта Kinguin и използвате дискаунт кода Бързака за 3% отстъпка. И здравей, школите, аз съм Бързака и това е четвъртият епизод на Lucius. Така да видим днес какво ще направи нашата малка сладко ангелче. Добре, явно сме някъде наблизко. Да видим нашия малък сладък Lucius. Какво ще направи той? Ето че дойдохме. Уоу, черепче. Къв си той? Той изгледа като някакъв батка. Здрасти, печага. Това е Том. Том, така да... О, той... И той е станал пияница явно. Да, той е това, дето го видяхме там да се шляха, нали се сещате. Така... Той е пияница. Аре. Той е пияница, а аз взимам това нещо и го скривам. Сега, имаше карта, която беше... Ето тази карта. Има тайна врата долу в мазето. В винарната. Тъй че аз мисля да ида долу в винарната. Добре, как да се добра до там е лег въпрос. Какво това място е? Някакъв компютърче тук ще трепам по някое време, като гледам. Трябва да се добра някакси до винарната, която изобщо нямам представа къде беше. Не беше. Тук се шлякаха. Значи няма да е тук някъде... по-нататъка. Добре, да видим тук какво има. И тук няма да е. Или може да е. Тук беше, да. Тук беше тая. Или не беше тая. Не беше тая. Добре, трябва да намерим пътя за долу. Не е тук. Окей, трябва да намерим пътя за долу. Не знам как стигнем до долу, сега трябва да намерим някакъв начин. Така, значи от тук... С Богом. От тук можем да слезем надолу, мисля. Ето тук имаше стълбище. Трябва да идем в най-мазето. Все още не сме в най-мазето. Не беше тук. Трябва да идем в мазието. Някакси. Което не знам къде е. Може би... Тук има някакви простори. Тук мога ли да изляза всъщност? Мога да изляза. Тук има някакъв капчук, дето... Да. Добре, значи може би тук... Не знам, трябва... Ето тук беше, ето тук беше. Окей, къщата е голяма, да, къщата е голяма. Oh, hi Lucius. If you have some spare time, you can search for my band's cassette. I would, but I have to wait till. Тъй като мога да си взема ачивменти от тази работа, трябва да си отваряме такива работи. Сега от тук сме в винарната. Ето тук долу слизаме в винарната. Нали така? Да, ето е винар. Той не искаше от 1930 пъхче! Искаше от 1930 да носим вино. На 40... Сигурно горе и 300. Добре, ето от тук. Обаче, имам таен проход. И тайна врата. Това беше тайната врата, която беше изобразена на картата. Сега идваме тука. И вижте какво място е това. Омага! Том, трябва да има нещо, което мога да взема тук и ето го и него. Взехме това, сега можем да комбинираме това. Омага, забравих. Добре. Да, комбинирахме ги. Том, добавих малко отрова в уискито на тоя. Сега трябва да се върнем при него и да му дадем уискито и да се отрови нашето момче, разбирате ли. Да видим Дали ще се получи работата? Дали ще можем да отровим тоя Том? Казахме каквото ни трябва. Между другото, както виждате, тия неща в тази къща са толкова рандом поставени, че просто нямам думи. Сега тук е Лилохо, дойдох от тук. Махам се от тук. Сега съм тук. После... Дали от тук ще мога да мина? Може и тук да мина. Ще може бе. Та врата е отворена. Аха, то това било долу. Окей, ние сега ще се качим горе. Шляс, качваме се горе да видим Том, нашето прекрасно момче. И той беше ето тук. Да, здрасти, Том. Добре, аз трябва да приготвя това нещо. Поставих го без да види. И сега, като го вземе, той реве, да. Нищо интересно. Бам-бам прас. Нещо. Муцка, нещо. Бам. Тя изчезна. Така е всеки път. О, той разбра, че ние сме виновниците за всичко. Обаче е мъртъв вече. А ние се продължаваме, се гледаме с това некадърен тъп поглед, ама кой ка. Ето вижте ни колко сме готови. Невероятния Lucius. Cute 8 people and loving it. Само така. Добре. Филмче. О, сега ще го намерят. It's me, Charles. Please open the door. Той влиза. Светва лампите. А, не. Опа. Oh shit, no. Not this, no. Not this, no. Поредния. Ай, Томчо. Mr. Wagner, I'm at a loss for words. You came to your own conclusions, Detective. Our family is suffering a great shame now. I have little hope after this. I want you and your men out of this house by nightfall. There's nothing more for you here. We'll take care of our own problems from now on. Again, I'm really sorry for your loss. I'll say a prayer for you and your family, Mr. Wagner. Добре. О, тук продължаваме. Forgive me, Father, for I have sinned. It has been, I don't know. Тук ще си говорим с попа ли бе? В църквата. There's a family. Their home is befallen by calamities. I can't explain. I've been trying to help, but I may have involved myself too far. I've been having nightmares, terrible scenes playing through my head. And this family, they are the players. Oh. It sounds to me like this family needs help, my son. It sounds to me like the church should intervene. Добре. О, събуждаме се. Дявол е тук. Да го видим. Осем човека вече умряха. Не е зле. Е готов пак. Марва. Добре. Прекрасно се върша работата, кой ти кажа. О, ние можем да приближаваме, окей. Ой, шла. Ряс. Денс. There are some sneaky snakes in your fold, Lucius. You need to weed them out of the grass. Let me show you something else you can do to help on your journey. You have the ability to make people forget things. This can be very useful. Ah. Pressing 4. What skill and promise you to see? The higher the stakes, my son, the more power can be derived from the sacrifice. Look closer to your foe, Lucius. Do me proud. Разбира се. Добре, значи можем, вече имаме нова способност. Можем да такова. Когато някой ни фане, можем да го накараме да забрави това, което е видял. 20 марта 73-та. Град със слово и с ред он да нещо си. Тревата е винаги черна, еди къде си. В център или какво нещо не видях. И ние ставаме, събуждаме се невероятно. Не знам защо винаги трепери екрана в началото. Окей, щом... Lucius, can I ask you a question? Oh, never mind. I'm just being foolish. Какво ти става, мацка? Find a bottle of 33 wine. Ей, това не го бях изпълнил. Ми чакайте да го изпълня. Мога да... Що па да не го направя? И само го направя за бързичко и без това само още едно убийство ще направим. Да, само още едно убийство ще направим. Чакайте да взема... Какво ти става, мамо? Сега вече спомням обаче откъде дойдохме. Добре, музиката в по-големите стаи се променя. Сега идваме тук, идваме тук. Този път си спомням. Тук и тук. Идваме тук и от 33-та трябва да намерим вино. Няма търсиш нова работа, ма пън. Така. Вино от 33-та, така ли? Окей, слизам долу и намирам вино от 33-та. Какво да ви кажа? Така, вино от 33-та, вино от 33-та... Вино от 60-та, 40-та... А! Може би телекинезата. Добре. Ето, взехме вино от 33-та. Find a bottle of 33 wine. Еми, намерих, ама... Малко е късно, а? Нищо. Голяма работа. 33-та, 33-та, виното... Го взехме. Оу, вижте! Телекинезата ни е фул. И контролирането на ума ни е фул. И сега взимаме това със забравянето. Ясно. Окей. Еми, явно това просто много късно сме го забелязали, обаче сега он е каза за трева. Трева има в градината, което значи, че аз мога да излеза в градината. Абе, мъква има. Аха, предната врата никога не е отключена, окей. Значи аз мога да ида отзад. От тук и от тук. И тук сега трябва да намеря някой, мисля. Така тук капеше вода. Окей. Аз тук не виждам никой. Какво е някой? Ай, ето го! Значи явно той я трябва да прецака. Ясно. Ето да. Ами, косачена трябва, просто ще покосим още малко и ще си. Така. Защо обаче не ми обновява статуса? Някъде трябва да го поставя този камък. Нещо. Аз трябва да го... Да, ето го Антонио. Той реже, да, кърца тревата. Трябва да му ощупа това резачката. Откъде да знам защо винаги изглежда все едно идва от диско парти. Парти, купон, диско. А то камък трябва да го туля някъде, сигурно да се препъне в него или нещо подобно. Аре, изади от този камък, бе, брат. Сега си го привирал. Окей, някъде... Добре, то може, ама видите, че ще чакам да подмине. Вече съм готов. Сега просто явно трябва да чакам. Антонио, нещо ново? Не. Аре, моето момче, отиди там. Добре, той сега трябва да се спъне в това нещо. В камика. Или нещо подобно. Опа, айди! Добре. А, той иска да я поправи отново. А, ние можем да си използваме телекинезата да я щупим. Навежи се да поправяш, задник. Ари, бе! Не е достатъчно. О, ми чакайте, бе. Аз имам е това. Айде. Чиста работа. В главата ти. Пето ниво на... Чу. Я да видим сега какво ще се случи. Майко! То сам си вряза главата. Това е малко прекалено вече. Аз сме тепърво на 9-то убийство. А те убийствата мисля, че са 20. Моля, 3 постижения наведнъж. 9 Gates of Hell, Mind Lister, Dr. Nexus. I just couldn't wrap my head around everything, as if something was evading me. I resorted to the church for help. My hope was that they could visit the house and maybe help some of the people there, offer counsel, whatever it is priests do. I was wrong. Predictably, there was another accident, this time in the garden. One of the most bizarre things I had ever seen. I had no solid explanations, and the press were hounding the department for information. Those vultures were constantly circling the mansion. Everything in my world was falling apart. I was interviewing Charles Wagner on a daily basis now. He tried to tell me this was in a totally different realm. His father, Fabius, who I thought was a little batty, had gone missing by this stage. Everyone presumed he just took off to escape the stress. Okay. What's really going on, Dad? Have we been cursed? Do we have enemies? Are we being extorted? Or is this some sort of vendetta? Don't talk such rubbish, Charles. You're grabbing at straws. I know enough about your past mob ties. I know how we got our money. You don't know shit, and don't ask. Just be thankful for what I've given you. Have you no feelings, Dad? Why didn't you come to Tom's funeral? He was a wastrel, and he died a wastrel's death. He was no son of mine. That's cold by any stretch. You're a heartless, bitter old man. Who's given you everything you could have ever possibly wanted, and now it's time for payback. There are events afoot, which are far beyond anything you would understand. I'm gonna lose this election. My world is falling apart. Lucius won't speak. Nancy is losing her mind, and you're crazy too! We're all just pawns in the larger scheme of things. These people, they're just fodder for death's eventual scythe. You only need to play your role, Charles, and be a good boy. There are rewards for those who endure to the end. То нещо крие. А, Луша се точно отсреща. Кой идва, бе? Попадите ли идват, бе? Still robi. Давай, църквата. Те като че ли са католици. Те така изглеждат. Чистачката, разбира се. Good afternoon, miss. I'm Father Lagel of the Winter Hill Diocese, and this is Father DiCosimo. We've heard of the unfortunate tribulations that have befallen this house, and we've come to offer a blessing for better days for this place. Would the master or mistress be home? Who is that? What? Get the hell out of my house, bloody parasites! Take your skirts back to the poor nicks in town. They'll swallow your Jesus crap. But get off my lawn, or I'll give you a reason to pray for your Easter bunnies. Peddling their tripe here on my property. Make sure they're let out those gates. Hoppa, Lucius ги гледа. Много тихо е. А, то е нарочен тихо. А то се опитва да влезе. Къв си... Ааа, това е уния, дето правеше, да, той е от уния... ФБР-то, все едно. Дето разследват за коста дума. Ето отив на... Ао, не, отива да види... Ще види тайната врата, ао, не! О, не, не! О, не! Какво видиме? 1930. Who are you? What are you doing? А, ето го намери. Ah, you surprised me. I'm Wayne Preston from the Herald. I'd like a word with you about recent events here at Dante Manor. I'm willing to pay handsomely for information. Don't you know who I am? Oh, Mr. Wagner, I'm so sorry. I tried the doorbell, but there was no answer. It looked like it would rain, so I simply... You're trespassing. I could have you shot. Hey, wait now! Айде. Сги на работата. Ха-ха, то го уби. Събуждаме се пак ли при дявола, бе? What the fuck? Поставта си игра, бе. А ние така никога не се забиваме. И органа не си местим. А органа вече с месеци не седи един и също. Lucius, what wonderfully gruesome things you have given to me. Now we must go on the march. We must continue with no looking back. There are those sniffing about, Lucius. They suspect. You must be on your guard. But now, it is time to teach you the greater skills, so that you can protect yourself if the need arises. Do you like to light fires, Lucius? Your daddy tells you not to play with matches, but I can show you a better way. Bet. Oh, that's very good. Mare. А то още е жив. Аре, умри, бе. Michael. Now listen to me, Lucius. This skill can only be used sometimes, and in the most extreme situations. Each time you make a sacrifice for me, you can attain this skill, but only for a short time, until the power dissipates. Yes. Okay. И сега. Devil's Trainee. Баба. Той ме научи вече на 5 skills. Ясно. Ще ги разкъртим. 1 април 73-та. Betrayal. 1 април. Деня на шегата. Браво. А този път си спим. Кой е това? Come on, my boy. It's time we talked. Mr. Wagner. So, you've been exploring, and you found the chamber. Well done, Lucius. Get your clothes on and meet me down there. Don't let anyone see you on the way. I noticed that not everyone is sleeping yet. Ого, трябва да се срещнем долу и трябва да гледам никой да не ни види. Ого, това ще е интересно. Фабиус! Фабиус, grandfather Фабиус. Дядо му... My grandfather woke me up. Това е бил дядо му. Ме събуди... Така той ми каза да се срещнем долу, нали така... Всеки все още е буден. Трябва да намерим начин как да минем покрай всеки. Трябва да... Тъмнината е нашия приятел. Еми, супер хора, но какво ще се случи за напред? След тези две убийства. Ще разберем в следващия епизод на Lucius. Много ви харесва епизода, бро, че гледахте, избрахте се абонират за още ли по-късно ще сте го направили. Харесате, купи, харесате Facebook страницата им, Майкъл. Линк има долу в описанието и до скоро! Чао!